Трябва ми нова раница. Отново? Как успяваш да ги съсипваш? Не знам. Няма да ти купя нова раница. Намери нещо в килера. Добре. Какво е това? Новата ми раница. Дюи, това не е раница. Това е чантата на мама. Сега иди и си избери нещо друго. Няма. Дюи, така си просиш боя. Аз я харесвам. Виж, мисля, че не разбираш. Момчетата като мен си мечтаят за нещо такова. Оглеждаме игрището, виждаме нормално дете и дете с дамска чанта. Кой си мислиш, че ще бъде набит? Едното от нормалните дебел ли? Няма значение. Той ще си е дебел и утре. А този с дамската чанта може и да ни я носи утре. Не ме интересува, аз я харесвам. Дай ми я! Не, Не знаеш на какво са способни тези животни. пусни ме. Опитвам се да те защитя. Знаеш ли какво? Мислих си. Нали никога не съм ти подарявал нещо за рождения ден? Да, Заповядай. Честит рожден ден! аз вече си имам раница. Не е като тази. Виж, тя има свирка. Защо се дърпаш? Подарявам ти нещо хубаво. Но аз няма да го взема. Ето, само я хвани. Няма. Защо не искаш да направя нещо мило за теб? Не я искам. Ще я носиш, искаш или не? Разбра... Ей, ето ти глупавата раница обратно. А цветята за какво са? Страхотна чантичка. За негово добро е. Това е училищна чанта. Това е момичешка чанта. Не съм момиче. Лъжец ли ме наричаш? Браво!